Здравейте! Днес ще ви покажа един моторен средел на марката Rider, модел RDEA01. Задвижва се от 52 кубиков двутактов двигател с мощност 1,65 кВт или 2,2 коня. Обема на резервоара е 1,2 литра. Производителя препоръчва съотношението на масло бензин на двутактовата смес да бъде 25 към 1, т.е. това означава 40 грама на литър. Но ако ползвате хубаво двутактово масло, полусинтетика или пълна синтетика, съвсем спокойно може да слагате около 30 мл на литър. Аз така ползвам доста години, няма никакъв проблем. Диаметъра на средлата, които се препоръчват за този средел, са 100, 150 и 200 мм. В принцип не е проблем да се сложи и по-голямо 250 и 300, но вече става труден за удържане и не е препоръчително да се ползват. Средел е оборудван с антивибрационна приставка, която служи основно да обира, омекотява вибрациите, които се предават от средела и при продължителна работа намалява умората на ръцете. Също така с нейната дължина от 20 см е един вид удължител на средлото. Теглото на средела е 9 кг, а с антивибрационната приставка, в зависимост от диаметра на средлото, може да стигне от 12 до 14-15 кг. Тоест удобно е за носене от сам човек. Няма никакъв проблем, не е никак тежък. Сега ще го приведа в действие. От този бутон включваме. Това е ръчката за газ. Помпичката бензиновата напомпваме. Смукача, ако е студен, трябва да се издърпа. Това беше всичко от мен. Благодаря ви за вниманието.